Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още една тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И нещо, което не знам колко от вас са забелязали или видяли, започнахме един проект, по който работим с брат ми и Злати. А именно точно за този проект е качен и последният ми TikTok, така че може да го изгледате от началото до края. Заедно с него направихме и една Instagram страница, която може да видите тук в дясно, така че ако желаете да следите какво се случва, може да я последвате. А накратко аз да ви обясня горе-долу кога да очаквате и първият епизод от тази нова поредица. Та няколко дни подред се оправяха неща по колата, днес я тествахме, открихме още неща, които трябва да се поправят и най-вероятно до 4-5 дни може би ще може да видите първият епизод. Като разбира се, той ще бъде въвеждаш, да ви представим колата, да ви обясним малко за нея, да кажем какво сме правили, какво сме сменили и след това да ви даде малко светлина за какво точно ще бъде този проект. И разбира се, какво ще може да очаквате през първи сезон. А сега да видим какво ще открием днес. Когато не знам и за тройка, но не се отказвам. Обясняваш ли си ги по някакъв начин? Не. Не, не си ги обясняваш. Добре, ще продължаваш ли да се бориш? Ми да, ще продължаваме да се борим заради феновете, които имаме. Какъв е бил този пич? По някакъв начин. Интересно. Поне да бяха написали за какво става дума. Мараба, европейци! How are you? Mama, this night cooking köfte. Köfte is in pork. Do you know what is pork? Pork, yes. Ау, колко добър английски. Смесица. Yes, cow. Муу! Pork. And пържива пататус. Кога? Very good пататус. Very, very good пататус. Ау, не ми казвай, че така говориш и по улиците. Very big Bulgarian manja. Bye bye. Само не си отваря стъпно nice толкова. А, продължава. This kefta is very big. Virgin potatoes. Мале, близкият един час няма да докосна храна. По принцип няма по-забавно нещо от това да слушаш човек, който не знае почти английски и англоговорящ. И направо се напикваш от смях, какви бисери ръсят просто хората. Сине, защо имаш двойка? Ами госпожата каза да намеря Хикс, но не можах. Брех, то Хикс още не са го намерили и по мое време го търсиха. Да! Ох, когато не си добър по математика. Кога не опитвайте тази любовна наричанка на ваш близък приятел. За да бъде направена, първо трябва да напишете името на вашия кръш или на някой, когото харесвате, на лист хартия. Сега трябва да потопите този лист под вода, но внимавайте да не го унищожите. Оставете го да изсъхне за няколко часа и когато напълно се изсуши, отидете и го заровете в градината навън. Вашият кръш веднага ще започне да ви обръща внимание и интересът му към вас ще расте всеки ден повече и повече. Дали бе! Тази любовна наричанка е за постоянно и ще направи вашият кръш обсебен от вас. Вие вече да не се интересувате от него, той ще остане в живота ви завинаги. Достатъчно смели ли сте, за да опитате това? Натиснете плюс, за да стигне до повече хора и напишете в коментар дали бихте го направили. Аз бих го направил, защото не вярвам по принцип в такива неща. То човек си отделя времето за другия, какво ли не прави и пак го отбиват, а това да заровиш един лист хартия в земята, да, друг път. Жена. Искам пред всички хора да кажа, че аз съм мъжа за теб. Какъв мъж бе? Ти нямаш нито брада, нито мустак. А! Като голохров. Важното е, че ти имаш. Коги! Искам пред всички хора да кажа... О, не! Тука направо я забиш чук по главата. Сандански, Благоевград, Добрич, времето ще бъде слънчево и удобно за ски. Край Ботевград ще преобладават много кара и минджа, а в Мездра и Враца ще го надърват от студ. Минус 40. Майките си е бал. Сандански, Благоевград, Добрич, времето ще бъде слънчево и удобно за ски.
Край Ботевград ще преобладават много кара и минджа, а в... Какво е това? Предполагаме някаква диалектна дума или не знам, някой ако знае в коментарите да ми напише. Кари лампи, царбули, печки, килимчета. Колко струва това килимче? 10 пари. Ще дам 3. 10 пари. Малко 9. 4 и нито лев повече. Аз го взимам за 7. Ей, там го видях за 6. Добре, де, добре. 5. По-натам да не го видя за 3. 4 лева. Да отида ли да проверя? Добре, де, знам, да. Има го по-нататъка на 3 лева. Айде. Ама даже го дават и за 2. Така че аз ще го дам за 1 лев. Накрая безплатно. Той с не се бърлия. А за 1. 20 години продавам боклуци на Сергията пред къщи. А ти за кого си го купи този скилем? И що струва 1 лев? Автомобил с предно, задно и срещно предаване 4 по 8 букашна диференциала. Стерео инжекция с газ, мас и оцет. Летни джанти плюс зимни джанти плюс пролетни джанти подарък! Цената е без кормилото и двигателя, с тях цената 18 000 лева. Емброня, емогледала, спортно качване, ловато. Бордови компютър Тошиба с 2 ГГц рам, човек. Газовата бутилка на място на предната лява автомобил. Много добра кола! Това ще върви повече от ламбо като гледам. Класата в част на класа. А! Добро утро на всички! Хайде да пием сутричното кафенце! Как сте? Вие знаете ли, че аз вас много ви обичам и го уважавам? Аз съм такъв човек. Тихо! Човек! И през това време всички са... Колко струва една пустришка? 10 лева е приятел. Аз съм само 2 лева. Тогава сега е там. Сега е при мене. А! Тук съм, бе, човек. За 2 лева! Той е сляп! Остро една пустришка. Божо, дошла сте пред дома ми, не ме заплашвайте, ще помета улицата с вас. Айде, кубичите. Айде, избесней! От тук няма да мръдна, докато ти не ми обясниш за какво става въпрос. Как може такъв ефтин парцел като тебе? Абе, я не ме обиждайте! Ма какво означава не ме обиждате? Такава, да си задържава мъжа, а не да ходи да търси други жени. Ма знаеш, такива като тебе има под път и над път, ма. Ахаха! Ама е предпочела нея, нали? Едно не разбирам, защо когато някой изневери на другия и след това половинката му отива да се разправя с другия човек, не трябва ли да търсиш сметка от човека, който ти е изневерил, а не с когото? В смисъл, напълно е безмислено. Когато ще пие на мен, мамо му стара. Да! Уей, що пукница! Иначе, какво ще пият, вика? Как да изгледате нечия стори в Инстаграм без да ви хвана? Да видим. Преди да ви го покажа, не му открите това нещо. Намерих го супер случайно като информация и реших да споделя. А дали отварят работи? Инстаграм, днес ще гледаме сторито на Кайли и за това ще отворим следващото, което е на Алексис. Отваряте сторито на Алексис, придърпвате леко настрани, за да се появи Кайли, тапвате през всичките сторита, които е качила. И после, когато приключите разглеждането, връщате на страни, за да попаднете отново на сторито на Алексис. И така не влизате в списъка с хора, които са гледат. Как ти... Я да видя това нещо, дали ще стане. Той наистина работи. Поне мога да видя предните сторита, пък дали на човека ще излезе, че съм му ги видял, нямам никаква идея. Ще го пробвам по-късно, може и вие да го пробвате, ако желаете. Три неща, които просто отблъскват момичетата в интернет. Я да видим. Номер едно. Когато ви отворим профила и видим, че сте си написали, че сте сингъл. Тук съм съгласен, това е... Когато видим, че следвате 7000 души, а вас ви следват 100. Това няма никакво значение. Аз лично не обичам да следвам много хора и страници, които не познавам или просто веднъж са ми харесали и втори път не. Поради простата причина, че искам да виждам само познати лица, когато си скролвам и си Инстаграма. Имам и приятели, които са обратното. Те пък следват супер много хора и страници и постоянно ми излизат различни неща. Има добре, май да видим трето нещо. Дразни, когато видя кавър снимка във Фейсбук на някакъв вълк или на хъски и отдолу е написано не правя кръчка назад, а се засилвам напред. Три неща, които... Добре, това с цитатите всеки си решава. Аз лично така бях написал нещо в Фейсбук страницата си и дълги години дори не знаех, че това седи там. Плаших се много. Не знам откъде го докара. Много голямо беше. Като сладия нещо. Ще ставам като червата. И аз се оплаших. И стоя. Той вика, виж какво ще се случва, вика с вас тази вечер. И така става. Плаших се много. Не знам откъде го докара. Добре, хора, тъй като на вас много ви е лежал, че държи брата в гардероба, вече не го държи, смисъл няма абсолютно никой, както виждате. Няма абсолютно никой в гардероба. Оле-ле! Няма в гардероба никой. Под леглото!
горкото детенце. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!